Здравейте и добре дошли в новият седмичен влог. Днес е петък и много студено тук в София. Сутринта имаше отвратителна мъгла, която изобщо не се виждаше. За жалост Криско леко настина и цял ден съм с него. Не можа да отиде на градинка и на рехабилитации, но се надявам до неделя да се оправи. Надявам да е от студеното време и леко просто. Сега заспа, аз изчистих одев вкъщи, играхме си, нахраних го и сега заспа. Дигна се мъглата, затова използвам да отида да взема една пратка от Еконт. Трябва да отида да напазаря от Била, защото утре ще си правим баничка и нямаме продукти. И също така от Била, Криско, ако сте гледали предния влог, много му харесаха донатите, особено розовия, наистина е много вкусен. И отивам да взема няколко, за да може като се събуди да хапне донат. И мисля да мина през ДМ, защото искам да си взема няколко неща, които се надявам да са налични. Но ако успея да взема нещата от ДМ, ще ви ги покажа. Аз съм на плитки днес, защото косата ми е мръсна и днес ще я мия. Но тъй като не ми се излизаше с мокра коса, нищо че аз я суша. Моята коса, колкото и да я изсуша с сешоар, не минали поне една вечер, си остава ето тук долу влажна. Това просто реших да си направя плитки, да излезна така с малко мръсна коса. Си личи като е така на плитки и после ще си измия косата. Тръгваме, мисля, че колата вече загря. Сега с Крешко ще ядем от донатчетата. Тези розовите са много вкусни и много мекички. Отбила съм. Прибрах се, напазарувах, бях до аптеката, за да взема лекарства за Криско и за мен, защото и аз тръгвам да се разболявам, за жалост. Просто няма как, аз съм постоянно с него. Взех някои неща от ДМ, те не са много, 4-5 неща са, но реших да ви ги покажа. Взех един чай на ДМ Био, който е с лайка. Аз пия един техен, който е с лавандула, един в лилава опаковка. Много харесвам, наистина е много вкусен чай, затова реших да си взема и ето такъв с лайка, особено сега като съм настинала. И си една измивна пяна на алверде. Аз имам още една измивна пяна на алверде, но си оставих в Пловдив. Мисля, че е друга серия. Но тази реших да я изпробвам, тъй като когато имам малко повече грим, обичам да махам грима с пяна, не с олио или мицеларна вода. Много по-удобно ми е, много по-бързо пада, защото моята кожа е много чувствителна и ползвам първо пяна и след това почистващото олио от Bioel Store. Взех си една паста за зъби, ето тази ползвам аз от много години и съм много доволна от нея, както и Петю. Взех си един гланц на Catrice, който си сменя цвета, който е с семена от канабис и мента. Ще го пробвам в TikTok. И взех два гланца на Juicy Bomb, еднакви са, но в момента само от този имаше наличен в ДМ. Аз имам още един розов и доколкото знам от коледния календар на есен ще ми се падне още един, който е, мисля, че червен, не съм много сигурна. Както знаете, тези гланцове са супер голям хит, навсякъде са изчерпани и супер много хора ги харесват. А най-хубавото име на тях, че не са нищо особено, единствено са сладникави, което е много яко, защото много ми напомнят на мен на детството. Страшно много подобни такива гланцове, които са сладки и са точно в такава опаковка и с точно ето такова апликаторче. Цената им е 2,20, тъй като са такива мънички, си взех два, имаше само този цвят, ако имаше и друг, ще я си взема и него. Това си взех от ДМ, не са много неща, но аз с Криско ще се гледаме, аз трябва да
сваля видеото от от предишния седмичен влог и да го кача. Надявам се да го кача днес, защото ви обещах, че в петък ще качвам седмичните влогове, но днес трябваше да обработя последните кадри, да го завърша, но покрай Криско не успях, затова стискайте ми палци и сега да го направим това нещо. Добро утро! Реално и аз вече съм болна и едва му говоря с носа. И затова сега си чуя дали да си направя кафе или чай. Закуската от свекърва ми, баничко. Реших, че ще правим кафе. Ще правим ми топло фрапе. И като не ми се пи студено кафе, вчера съм забравила да си направя кафе, тъй като тук нямам кафе машина и си правя с френска преса кафе от предната вечер. Това и затова ще си направим днес кафе. Ще топлим малко. Между другото не е лошо да ви кажа. На този сироп е наистина много хубав, на мен много ме харесва. Но много бързо не свършва. Взех миналата седмица. Сега с миксерче ще си го разтаковам това. Ще си го разбиям. Тъй като нямам още микроволнова тук в София, всичко се топли на тиган и на фурна. Затова млякото ни е стоплено от тиганчето. Аз съм стоплила млякото. Чакам. Най-мраза да чакам кафе, да изчине. Това ми е най-мразното. Сложащи мляко, защото много пари. Аз ще пак няма да помогна и пак ще изчакам. Ето и Криско, отцът се хранят с баба. А на мен сте всичко това за лекарства. И тримата сме болни. И бабата, и Криско, и аз. Сега правим една супа с панак и рисче. Добро утро! Днес е неделя. Естествено, правим палачинки. Ще сме болни. Аз говоря като дълбоко. Нямам се подължа да се справи, за да може да си ходим на градина. Да, просто взето. В момента това правим. Вчера бях много гнев. Защо нищо не се правише, върнахаме мускулите. Исках просто да лежа и да смекам. Косата и реших да ви покажа продуктите, които използвам след като измия косата си. И много се чудих дали да навия косата си с чорапи, защото отдавна не съм използвала чорапи, а само ролката. Или да си направя плитки, как по-рано. И плитките отдавна не бях правила и после като си ги пуснах, тя косата ми беше мръсна, но бяха много сладки кадрички и затова ми се искаше да остана с тях, но трябваше да си мия косата. Затова реших да си направя отново плитки и ще ви покажа и продуктите и как си правя плитките, тъй като в Instagram получих въпроси относно това. Ще използвам този спрей, който е на Schwarzkopf, серията им Ozis, е термозащитен. Мога съм си го от Notino, от физическия магазин. Струваше около 10-11 лева, сега погледнах, малко по-скъп е вече към 14-15 лева, но си струва наистина много. Аз използвам термозащита, без значение, че не използвам преса и маши, все пак използвам сешуар. И трябва да предпазя косата си от сешуара. Самото пръскало му е много удобно. Ето така пръскам по цялата дължина. В принцип много не го щадя, макар че той си е и доста икономичен, тъй като аз го използвам от няколко месеца, може би 6-7 месеца някъде, а и не е много скъп, така че според мен 15 лева бих отделила на всеки поне 6 месеца, макар че аз имам още по-малко е със сигурност от половината, но имам за още няколко измивания със сигурност.
Сега ще подсуша косата. Не я реша в момента. Докато е мокра, никога не решете косата, защото много се къса и дърпа. Сешоар, аз винаги използвам ето тези накрайници. Много по-удобно ми е. Не рошат косата чак толкова много. Строята е по-събрана. След като косата ми е вече подсушена, все още е влажна, но просто вече няма изсъхване. Затова сега ще нанеса от ето този спрей на глис, отново на Шварцков. Използвах една маска без отмиване 15 в 1 от Elis Beauty, която беше страхотна, но не свърши, а вече не я продават в техният сайт, не я предлагат и затова си взех този нагли, защото съм си доволна от него, използвала съм го преди години и знам, че върши страхотна работа. Моят е за заплетени краища. Пръскам на цялата коса от него отново. Мирише, между другото, много хубаво. Сега с широк гребен ще разреша много внимателно от краищата нагоре към самата дължина. И ако има някъде заплетено, съседо така с пръщчета го отплитам. След като съм разресла косата, ще доисуша. Когато изсуша косата си, я суша максимално да е суха, макар че моята коса и трябва поне още един ден, за да е на 100% суха, а в момента е на 95%. Просто не изсъхва, не изсъхва колкото и да я суша, освен ако не я изправям с четка, но в момента ще я правим плитки. Като я изсуша, нанасям от ето този серум на Pupino Cosmetics, който е с семена от канабис. Използвам от същата серия шампуан и маска и съм страшно доволна. Това е старата му опаковка. Той вече има нова опаковка, която е стъклена и природосъобразна, но не я остави в Пловдив, за да си имам едно тук и едно там. И мога да кажа, че е супер економичен, защото ми от почти година само половината съм изразходила. А на моята коса ми трябва много, наистина много количество по принцип, но той е наистина много обогатен, така да кажа. Него ви трябва наистина много по-малко. Ето така, може да видите колко гладка я направи. Ето тук има повече продукт, но не се притеснявайте, той ще си попие хубаво и защо няма да отежни косата и няма да изглежда така мазно. Сега ще направим плитките. Трябва да ви естествено две ластичета и гребен. Първо ще разрешим хубаво косата. Нещо до сега не го правихме, но трябва да е максимално разрезана косата на две. Като искам после кадриците да се задържат максимално дълго, най-вероятно утре ще седя още с плитките, защото ще седим в къщи пак, но все пак следващите дни искам хубаво да ми се задържат и да са ми по-изявени самите кадрици. Ще използвам ето този крем на Brave New Hair с кокос, който ми се падна от кутия на Bell Box. В принцип използвам един Hair Company от Elis Beauty. Той ми свърши и докато си намеря подходящ нов, за да изпробвам нов, ще използвам този. Като в момента, между другото, съм решила да изпробвам нова марка продукти за коса, които са много хвалени, да направя цяло видео за тях, за да споделя своите впечатления, мнения и така нататък. Марката е Olaplex. Се радвам, ако в коментарите ми напишете дали сте пробвали марката, какво мислите за нея. Защото марката си е доста скъпа марка, според мен. Не от най-бюджетните, все пак. Един продукт им започва от 50 лева нагоре. Не са от най-малките шенца, но са само 250 мл, което не е
много. Много благодарна, ако наистина ми споделите мнение в коментарите. Ще ми бъде много полезно. Също така, ако не сте ги пробвали, а искате да видите такова видео, също ми напишете отдолу. Ето тази емотиконка да речем. Ако искате да ги видите. Отново ще разрешим косата, след като сме нанесли продукта. Нещо, което от опит го знам. Задължително отзад преместете всяка коса отпред, защото винаги се пропуска поне един тънък кичур отзад и седи отвратително, грозно и се дразните много, защото трябва да отплетете и двете плитки, затова го виждате след като сте сплели. Като аз имам бретон, който е по-късичък, ще започна от него и го разделя на три. Ето така. И сега най-горният кичур примятам отдолу между тези двата. Този долния също примятам по средата, но отдолу, за да може да е обем на плитката, да е 3D, както се казва, трябва ето така отдолу да примятате. Сега вече почвам да взимам коса с всяко примятане. Примятам и после към този кичур добавям още коса. Примятам и взимам кичур коса. Като ви съветвам плитката да държите ето така горе, за да може хубаво ето така да направите плитката, а не да ето така килната надолу. И отгоре взимам много по-малък кичур, за да може да си седи горе плитката. А ето тук взимам по-голям кичур. Така примятам и взимам ето тук много малък кичур. Както казах, за да може косата да си седи ето тук горе. Така, готови сме с тази плитка, като ето това отзад при мен никога не се получава стегнато и аз си го слагам с фивичка, но така или иначе в момента целим да мисли на кадри косата, не перфектно направена плитката, както беше предишния път. Предишния път много повече се старах. Като нещото, което ви съветвам е, без значение дали я правите за накътрите косата или искате да си направите просто плитки, задължително да стягате много добре и ако искате по-обемна разпусната, да започнете след като сплетете косата да разпускате от тук, като тук повече дърпате всяко едно сплетено възелче. Ето така по този начин и нагоре започнете така да разпускате. След като вече сте сплели плитката, това задължително стягайте докато я плетете. Става много по-обемна, по-стегната тук. И после след като разпуснете, единствено само възелчетата правите по-обемни. Е, вече сме готови с плитките и както казах, аз няма да ги разпускам и одеве ви предупредих за кичура, който винаги оставя отзад. И това е някакъв просто закон. Вижте. Точно по средата е този кичур. Винаги остава и не мога се някак си го забравям отзад. А уж проверявам винаги отзад, докато плета. Но не знам. Не знам защо не иска да е сплетен и да е кадров. Не мога да разбера.
Днес е понеделник и сме доста по-добре, имаме още малко харема. Криско е значително по-добре и утре най-вероятно ще ходи на градинка и на рехабилитация. Аз обработвам видеото от Vlogmas ден 1 и Vlogmas ден 2. И снимала и също така стана нещо, по-точно обмисляме. Няма да ви споделям още много, но имам една идея, която ми се върти от 2-3 дена и съвсем случайно, не знам, явно съм с мисълта си съм манифестирала и тъй като сега няколко дни ще има активен giveaway в моят профил, който ще надхвърля 950 лева, което и покрай това нещо се заговорихме с момичето, което ще правим giveaway-а и се оказа, има също и такъв бранд, който се занимава с идеята, която ми се върти в главата. С този проект може наистина да се получат много готини неща. Тя даде няколко идеи, аз дадох няколко идеи и просто съм на 100% сигурна, че това нещо ще се случи. Просто го усещам, макар че от сега само нахвърляме идеи. И това сигурно ще се случи от нова година обаче, за да имаме повече време да осмислим всичко и направим тези неща, но много почнах да се вълнувам. Много идеи в главата за това нещо и съм на 100% сигурна просто, че ще ви хареса това нещо. Сега не съм правила такова нещо, но наистина от много време искам да го направя, а пък от два дни така просто по-така натрапчиво ми се върти в главата, че и щом по съвсем случайно с това нещо ме намери, съм сигурна, че ще има много голям успех и точно сега е било времето да се получат нещата. Също така този декември ще има супер много giveaway в моят Instagram, които наистина ще са много хубави. Трябва да отидете и да ме последвате в Instagram, защото супер много искам да ви зарадвам. А и сме много близо до 10 000 последователя там. До края на годината да станем 10 000. Вълнувам се много за декември месец. Той е почти дошъл, защото днес е 21 ноември. Търпение! Здравейте, снимам ви няколко дни по-късно, днес е четвъртък и не съм снимала нищо, защото бяхме болни и Криско се влуши, прибрахме се в Пловдив и вчера бяхме на приличният лекар. Надявам се да се оправи тук до 2 дни. Да, чакам отново колата да загрее. Криско заспа и е с баба си. А аз трябва да отида да взема една пратка от Speedy и да свърша малко работа в мола. Имам да платя няколко сметки и трябва да погледна 2-3 неща. И трябва да съм много бърза, защото Криско ще се събуди, а пък още ми е много притеснено и ще опитам и новите напитки от Starbucks, коледните. Така че ще ви взема с мен днес на малка бърза обиколка. Вече се прибрах и както видяхте, естествено пих Starbucks. Изпробвах новата им напитка, която е с пралина и бисквитки. Горе шоколад с пралина и бисквитки. Беше много хубава напитка, много ми хареса. И тя ще е една от напитките, които ще се опитаме да пресъздадем в къщи по време на Vlogmas. И сега ще ви покажа каква пратка взех от Speedy и какво взех от Мола. Тъй като не са неща, които ще се вържат с видео нови придобивки, тъй като мислят другата или по-другата седмица да направя такова видео с нови придобивки. Няма много да се вържат, затова реших тук да ви ги покажа. То ще бъдат нови придобивки и PR пратки, няма да са само дрехи. Но сега взех от Speedy нещо, което е като PR пратка, но ще бъде за един от вас. Е тежък адвент календар на Нотино, който правим с едно момиче в
Инстаграм Диана и отидете да ме последвате в Инстаграм, тъй като до няколко дни ще го има качен пост с гивауея, а след 2 дни отивам да снимаме с този календар. Наистина е много тежък. Вътре стойността на календара е над 950 лева и супер много се вълнувам. Дори мислех да си го взема аз, но цената му е доста така висока. Вече съм поръчала други 2 календара, които все още чакам да пристигнат от Германия. Това много не ми се залагаше, но нещата вътре са наистина много хубави. Заедно с Диана избрахме календара, като задължително погледнахме какво има вътре в календара, за да можем да сме сигурни, че си струва. И искам да кажа, че наистина си струва. Има неща, които са на Estée Lauder. Няма да ви издавам повече, за да може да участвате и да сте изненадани, когато си отваряте ден по ден адвент календара. Продължаваме с нещо, което си взех от Starbucks, което е една чашка. Ето тази. Супер изчистена чашка, коледна. На мен лично много ми хареса чашката. Хубавото е на тези чаши, че можете с тях да отидете и в тях да ви направят напитката, като мисля, че има някаква отстъпка 20 или 30% нещо такова, да не ви излъжа, но мисля, че имаше някаква отстъпка, когато си занесете ваша си чаша. Като предполагам, че аз няма да си я нося, тъй като се забравям да си ги вземам. Аз имам една чаша, друга на Starbucks, която е много стар модел и ми е подарък. Не е от нашия Starbucks. Ето така изглежда отвътре. Много ми хареса, но със сигурност аз ще си я използвам за вкъщи, тъй като знаете, аз обичам да си правя всякакви напитки вкъщи. И ще си използвам сега по време на влогмас и е много лекичка и като излизам някъде ще си я взимам с мен. Даваме напред с Пепко, като аз си взех 2 ето такива стъклени буркана с инокс капак. Като сега виждам, този беше последният, тази големина, и сега виждам, че се е щупил малко. Капака трябва да е за ето това нещо, но не е. Но пък цената им беше много евтина. Аз имам един такъв същия, само че по-малък от Кик и си го бях взимала за около 4 лева. А тази големина е 3,50 в Пепко. Само че съветвам ви да ги оглеждате. И си взех още един такъв, само че по-малък. Той беше на цена от 2,50. Тук вече съм сигурна, че няма нищо с капака, тъй като си има такова. Но този големия беше последен, на мен ми трябва такъв голям за брашното, за София. Но иначе горе-долу е такава големина, е другият, който имам от Кик. И е почти двойно по-евтин, така че ако искате да си взимате такива бурканчета, вземете си ги от Пепко. Абсолютно същите, бих казала. Тук взех няколко неща на Криско като дрешки. По принцип аз не показвам какво взимам на Криско, какво му купувам и така нататък. Тъй като в принцип съм решила това да си е влог за мен, но последно време наистина ме питате откъде му купувам дрехи и искате да ви показвам такива неща, така че реших тук да ви покажа какво съм взела. Започвам с една блузка. Така изглежда тя. По-червена е отколкото на камерата. Цената ѝ е 10 лева, отвътре е ватирана, но не от прекалено дебело ватираните. По-лекичко е. Всичките дрешки, които съм избрала, са абсолютно същата материя. В градинката, където ходи, ги изкарват в коридорите, както казах, той ходи на рехабилитации там. И вътре е топло, обаче много често ги изкарват и затова ми трябва нещо средно, да не е много дебело, но да не е тънко-тънко. Затова избрах тази материя. Тук си има ластик на ръкава и ето тук долу. Взех му ето това панталонче, отново същата материя, с връзки. Тук има на джобчетата надпис. Christmas time пише. Който, нищо, че надписа му е такъв, той е супер изчистен и може да си го носи постоянно. И отдолу също си има и ластик.
Цената му беше 8 лева. Естествено, още една блузка, която е по-така коледна, но мисля, че ще може да си я носи и след това. Ние имаме няколко блузки, които са коледни на Мики Маус от миналата година и си ги носи до края на сезона. Блузката е 8 лева. Взехме и още едно панталонче, което на мен много ми хареса. Той е на Хари Потър. Сега има блузки, панталонки, свичери на Хари Потър, но самият панталон много ми хареса така тук. Надписа, коленцата много ми харесаха. Той е на цена 15 лева. Само защото е на Хари Потър, но иначе като качество абсолютно същия като този черния. Рапки, ще ви ги отворя, за да видите отвътре как са. Ди 3 седмици някъде купих почти същите чорапи от там. Просто бяха различни картинки. Отново бяха 4 на брой и струваха 2,50. А в момента вече струват 5 лева. Те са си почти изчистени, различни цветове са, тъмно-синьо, имат само някакви малки детайли, тъмно-синьо с сиво и жълто и сиво. И мисля да приключа този влог тук, но мисля, че стана много дълъг, макар че виждате само мен в него. Но обещавам следващите влогове, които ще бъдат много-много скоро. И това е също и последният влог преди влогмас. Другата седмица започва влогмас и нямам търпение. Вече имате подготвени 2 видеа и тази седмица ще наваксам с другите. Затова реших да не снимам. Има още 3 или 4 дни до 1 декември. Затова просто реших да наваксам малко с видеята за влогмас, тъй като имам само 2 видеа и много проточих нещата. Имах план да започна тази седмица, трябваше да снимам видеа за влогмас, но с нашето разболяване е много трудно. Затова сега имам няколко дена, в които да наваксам с тях. Благодаря много, че изгледахте видеото и останахте с мен до края. Много благодарна, ако ми напишете в коментар дали ви хареса видеото и чакате ли с нетърпение влогмас? Че път, който ще ми видите тук на това място, ще има тук коледна елха. Оставям ви и ще се видим много скоро с влогмас ден 1. Чао!